Какво викаш? Да си направим цяло. Нищо не говорих на тебе, на себе си. На себе си говоря. На себе си говориш. Да, точно нормално. Следър. Това е някак си забавно, не знам. Да, човек. По-яка отколкото да го гледаш. Смисъл. Да. Чисто не знам. Какво е то? Да не падна в кинето? Бах тяка, не знам. Сигурно вероятно ще. Ай си кажа вица. Боже, знаеш някакъв виц. Айде, кажи. Айде, кажеш някаква смешка. Нещо. Крайно комедия. Сега това момент да блестиш. Да, айде, давай. Блести. Знам, че ме снимам. Да, знам, че знаеш. Добре, ако не забиваш, ще да знаеш, ще по-замолник. Това. Пепе, какво ще кажеш за пред камерата? Това е приказка. Дали. Да, нема. Здравко. Йо. Делко. Делко. Велко. Ако искаш да влезем в тоалетната и да го снимам. Опа, такова звездичка, Велко. Делко беше друг. Мирно пръстено. Аз бях за това. Давай. Чакай, ще снимам. Да, добре, снимам. Задара къпа. Задари къпа. Къпа му. На шати. Пускай чаката. Милко микс, хвалил съм. Милко микс. Аре, какво ще трябва да изтеглим? Какво музика? Новата на Геднико. Не. Бождар, ти мълчи. Аз така. Я. Чакай. Ти го какво иска да изтеглим? Какво искаш? Какво да изтеглим? Има сценична филмска това момче. Да. Сценична, да. Много срамежливо. Ето черката му мога. Имам. Момчето левче потило е. Ще дам 10. Карестен стенки, що сме в ресторанта за това. Оле, исках с вишна тъкна, той е на цели. Аз съм се батил, не искам се. Дайте, очуден. Е, това е. Ей, супер, съм чаш. Той знае какво искам вътрешно. Без да ме пита. Знам давам това, но не съм. Там бъде цели са. Кинцо Бокук. Това е Дрисло. Гледай към камерата. Ето Дрисло, той снима Дрисло, пълен Дрисло. Пълен бонак. Оле. Свиня. Оле. Или мога да пи. Не, вчера покажа, че може. Пи 3 часа, не чаша. Бавно. Тази че ще избухнеш. Охо. Чакай си оправя гърлото. Ще пим. Оправено, неоправено ще се пи. Виното помага. Аз директно виски. Вино не обичам. Мятай се на чак. Директно виски. Директно виски. Клапчетата. Не, Аз няма ям с кара бутела, смисъл не ми се Аз да Какво ще ядеш, като няма друго, какво искаш да ядеш? Някакви салати. Салати, да. Салата, майка салата. То пълно с салата. Има една разбрана салата. С късна турбичка в хладилника. Ако искаш нея ще лежиш. От турбата ще. Както лежа майка му. Да. Ицо. Бърн. Към вода, ама няма тя да се полееш. Спря да вали. Иначе трябваше да излезеш вънка. Правиш. Чакай си залез твоята вода. Пада в кенефа и се реве повръща. Велко се изгуби в кенефа. Случва се. И такива работи. Живота е странно нещо. Дай ми дига телефона. Оле, ай. Дай бе. А,